Те са фамилия, в която високите научни титли и фундаменталните открития се предават по наследство. Всеки от тях е вписан в списъка на великите учени, които лекуват човечеството. Ваксината, разработена от семейството им, преборва най-зловещия бич на съвременния свят – болестта рак. Как се става именит учен и какъв е живота на докторите, които носят болестите на хората на плещите си? Баща ми е син на македонски преселници. И по линията на баба ми, и по линията на дядо ми всички са били комити. Знаете, в Македония всички сме комити. Но моя прадядо, Стоян Хаджиев, е знаменосец на четата на Апостол Войвода. Така че не е кой да е. Единственият учен човек е бил Стоян Хаджиев. Стоян Хаджиев е бил знаменосец и писар на Апостол Войвода. И така прогресията идва някакси в нашето семейство и от тогава всички в семейството се занимават с някаква хуманитарна работа. Родът Хаджиеви се преселва в България по време на Балканската война. В бързането успяват да вземат само една кисия с жълтици. Налага им се да започнат всичко от начало, но въпреки бедността, всяка спестена пара отива в образованието на децата. Така младият тогава Спартак Хаджиев става лекар. Ставайки лекар, отличник на випуска си с всичките възможности да избира вътрешни болести или хирургия или каквото и да е, той избира микробиологията, поради това, че светът на микробите е изключително интересен. Той е един невидим свят, който обаче, без който не можем. Почти всяка нощ, аз и досега имам уплах от внезапни шумове и така доста се стряскам, когато докторе, звънат, чукат на прозореца, нямаше звънци през нощта в 2 часа. Никога не е отказал нищо, винаги е отивал. И много често ме водеше със себе си, защото аз се събуждах и плачех от страх, защото ме е страх, че пак ще почука някой, и аз не искам да заспивам. Така било нощем. Дните си Спартак Хаджиев изкарвал в лабораторията. Именно там някъде стигнал до голямото си откритие, а то е, че БЦЖ ваксината, която ни слагат като малки, влияе антитуморно и антираково и започнал да работи върху това. Това било и времето, когато малката Нася се влюбила в медицината. Баща ми работеше по цял ден в катедрата по микробиология. Тя беше в центъра на Пловдив, но работеха с опитни животни. И аз много често ходех да гледам свинчетата, мишки, те имаха специални черни, бели, сиви мишки, с които работеха, като се върнеш и миришеше целия на вивариум. Това е много лоша миризма. Тя е, А аз го миришех сакото му и казах, колко хубаво миришеш на микробиология, така че то предопределено това. Историята се повтаря и години по-късно внукът Михаил, омаян от лабораториите, в които го води майка му, тръгва по пътя на науката. Започна да следва медицина през годината на световното първенство 94-та в Америка. И тъй като мачовете бяха посред нощ, аз му казах, виж, няма да стане това. Медицина се учи много, медицината иска да знаеш нещата наизуст. Той каза, спокойно бе, аз ще бъда в първата 10-ка. Казах, самочувствието е хубаво нещо, но гледаше всички мачове, и се класира 6-ти. Той започна да следва медицина без ясното съзнание какво ще прави. Но дядо му бавно и методично, така кажеше, деде, това е един друг свят, той... Да, този свят е много интересен, този свят е различен, и така, и така, и така. И разбира се от мен малко. И накрая каза, виж, аз ще опитам микробиология, пък като не ми хареса, ще се промена. За нас, обикновените хора, името микробиология звучи неразбираемо. Често не си даваме сметка, че светът не е само това, което виждаме с очите си. Над нас, под нас и вътре в нас съществува една друга, невидима вселена, обитавана от микроскопични непознати организми. Свят, в който всичко е толкова малко, че може да се види само с помощта на микроскоп. Обитателите там живеят без да се притесняват какво мислим за тях и не само. Точно тези невидими обитатели ръководят нашия живот. Учените наричат тази наука микробиология.
Развитието и работата на нашите главни герои води до повишаване на имунитета на човешкия организъм и лечение на най-разпространените видове рак. За лечението на раковите заболявания се използва операция, ако тя е възможна. Химиотерапия, ако е показана за съответното заболяване. Лъчетерапия също, ако е показана. И имунотерапията сега, в последните години, навлиза изключително мощно, защото имунотерапията е, може би, най-мекото възможно лечение на онкологично болни. Няма никакви странични явления. Нали? Или ако има, те са много преходни, много малко. Говоря за всички имунологични препарати. Повика на медицината е качеството на живот на хората да не се променят, провеждайки лечение, каквото и да е то. Химиотерапията, знаете как се понася, знаете лъчетерапията, колко много поразии прави допълнително. Противораковата ваксина, която създават нашите учени, лекува рак на всички органи, с изключение на рак на кръвта. За да сме по-конкретни, ще изброим най-разпространените лечими видове. Рак на гърдата, рак на белия дроб, на простатата, на стомаха, на дебелото черво, на ларингса и на кожата. Лекарството е одобрено не само в България, но и в целия Европейски съюз. Това са резултати, постигнати с денонощен труд. Никой не си дава сметка, или освен лекарите, много малко хора си дават сметка колко тежка е тази професия. И не тежка толкова физически, колкото чисто психически и психологически. Най-болната част на обществото е предмета на твоята работа. И тъй като аз съм отдаден човек, аз съм човек, който обича работата си и затова съм я започнала за да я работя, не мога да се откажа от болни и да си обърна гърба и да престана да мисля за него. И единственото място е театър, единственият начин е някоя пиеса или репетиция или каквото и да е, което да ме извади от това състояние. Професор Хаджиева използва театъра като терапия срещу умората. Точно там се запознава и с голямата си любов – актьора Михаил Петров. Среща ги приятелка на репетиция на Сливенския театър. Видях Мишел и казах, искам този да го видя, да ме запознаеш с него. Любов от пръв поглед ли беше? Да, така беше. Така не дей, той се занимава с манекенки. То беше при подаването на ръката ми, при ръкостискането, беше един такъв ток прелетя между нас, че нямаше начин просто да се случи. Точно като по филми. Ама някога, ако ти го разказва, някой ще кажеш, че не е верно, но е вярно. Вярно и това е 73-та година. Къде сме сега? Отиваме над 40 години. Това е финалът на тази прекрасна история. Живота на фамилия, посветила се в помощ на хората. Когато завършвам лекциите си пред студенти, обикновено казвам Феци квот попуи, фетиас мелиора потентес. Аз направих каквото можах. Сега вие направете повече. Ето, едни хора, които са направили много. И са посветили живота си за това ние да бъдем здрави. И дай Боже това изобретение, въобще тази технология, този начин да достигне до някакъв реален резултат, защото това е абсолютен бич. Знаете, рака е най-безмилостната според мен болест в света. Така е. Факт, че много хора са получили десетки години живот благодарение на изобретението на тези български учени и изобретатели. Ирена Григорова ни разказва историите на хората с български имена, чието труд продължаващ продължение на десетки години, в крайна сметка води до плодове, които променят живота на всички нас. Ще продължим да гледаме тези истории в предиобед следващите седмици.